Са Русица, много специално от дядо, от баба. За принцеса Русица. О, е! Русица, обич моя, Русица, радост моя, Русица, тати те обича, на тати сърцето без теб не мога. Господ те изпрати при тати и при мама, нашето дете, нашето сърчице. По-голяма обич никъде няма, ти си в сърцето на тати, на мама. Е татковско сърцето и Русица, е Русица. Лашал Дейвис. За най-доброто видео за Ник съм специално.